Международна фондация We Love You, неправителствена организация свързана с UNDGC, полага усилия за щастливото бъдеще на глобалното село, следвайки идеологията на председателката Джан Гилджа. Затова We Love You участва в 68-та конференция на гражданското общество на ООН, като подготви семинар и щандове, за да разреши глобални проблеми. Правейки това, We Love You предложи визии за устойчиво и щастливо бъдеще и повиши съзнанието на гражданите и длъжностните лица. And it is happening at a particular course. You have an uncle. Viewers are winning. How come they always win? Фондацията We Love You подготви работилница и различни щандове за преживяване, за да проектира устойчиво и щастливо бъдеще. Конференцията беше проведена, за да информира хората за целите, които ООН преследва. На нея присъстваха ръководителите на граждански организации, правителства и академичната област. Много хора идваха. По-конкретно, щанда за доставяне на светлината на надеждата в Хаити беше да изпита реалността на студентите от Хаити, които не могат да учат през нощта, поради липса на електричество. It was immersive. I walked in and I was drawn in because it was this hot and it was dark inside and I could see candles and I thought, I'm entering another world. I've heard about this where to be in a situation where there's no light or not enough or intermittent, but to see the difference. Хаитянски ученици, които не могат да учат през нощта поради липса на електричество, председателката Джан Гилджа проведе семеен окатон, за да информира обществеността за злощастната ситуация в Хаити, и тя предостави 3000 фенера, захранвани от слънчева енергия, за учениците от професионалната гимназия в Хаити. Проектът за изпращане на светлина на надеждата в Хаити, който беше започнат от един човек, трогна сърцата на редица участници в конференцията на ООН за гражданското общество. Thank you for thinking about those people that the society have forgotten. Thank you for bringing light to the darkest moments of people of Haiti. That is something that's so simple that we can work to change, and that this experience really taught me about maybe focusing more on the simple things and maybe donating more to those kind of causes, because the immense difference that something as simple as a lamp can make is kind of insane. Щастието не е някъде далече. Председателката Джан Гилджа ни учи, че щастието се поражда, когато се грижим за съседите ни в трудности, което ни подсказва какви действия трябва да предприемем, за да създадем щастливо бъдеще. Chairwoman, thank you. Thank you for what you're doing around the world. Thank you for having that love for everyone, for spreading love, for bringing people together and eliminating any barriers that you may have, for building a better world, building a strong, inclusive and resilient communities that are inclusive for everyone, and that we really feel it. I feel the love. I truly feel the love. So thank you. We love you. We love you. Председателката Джан Гилджа и членовете на We Love You се грижат за хората в глобалното село със сърцето на майка. We Love You ще продължи да полага усилия за устойчиво и радостно бъдеще, докато всички бъдат щастливи.